Лятото си отива, но идва най-активната част от годината. Първият учебен ден е ново начало за всяко дете, както и за неговото семейство. С особена сила това важи за първокласниците, на които за първи път трябва да се създадат подходящи условия за новите им задължения и начин на живот. Предизвикателството е лесно преодолимо дори и без помощ отвън. За да се справим успешно с тази задача, обаче трябва да се поставим на мястото на нашето дете и да разберем от какво ще има нужда в новия си режим на ученик. На първо място е добре за всяко дете да има отделна стая. Ако родителите нямат възможност, трябва да му отделят кътче. Задължително то трябва да има място, което да е негово, за да може да се занимава с учебните си занимания отделно. Също така е много важно бюрото да е подбрано добре по височина, стола да може да се регулира на височина. Ако до сега тапетите са били с по-детски мотиви, сега може да изберем нещо по-свежо. Това може да стане по-лесно, ако вземе детето с нас, защото той има различен характер и може да даде своите собствени идеи. Има няколко типа мебели, които са основни и с които не бива да се прави компромис. Изборът на бюро, стол и осветление са важни не само за комфорта, но и за здравето на вашето дете. Освен от тях, то ще се нуждае от място за съхранение на учебници и помагала. Някои деца от малки ползват компютър и сега е необходимо да решите дали той трябва да присъства в стаята още от първи клас или достъпът до него ще е разрешен само когато детето е приключило с учебните си занимания. Един от най-икономичните елементи това е ъгловото бюро. То е на 3 нива, има поставка за монитора, работен плот и изтегляща се клавиатура. Също така много добро решение са детските лампички, които са настолни и с щипка, които са с най-различни форми и цветове. Осветлението. Добре е да има повече от един източник на светлина. Ако детето пише с дясната ръка, трябва да се съобразим. Осветлението идва отляво и обратно. Бюрото трябва да е голямо и удобно, за да осигури необходимата работна площ за детето. Може да бъде от този тип, което е 60 на 70 на 1,20 и един доста добър вариант, който може да купите от нас за по-малко от 100 лева. Преди да искаме детето да бъде по-активен, трябва да си дадем сметка какво е нашето дете. Има деца, които са прекалено активни и които имат проблем с концентрацията и устойчивостта на вниманието. В този случай е добре бюрото да нагледа към прозорец, да не се разсейва детето. Цветовете да са по-пастелни и по-спокойни. А децата, които имат необходимост от стимулация, цветовете да бъдат по-ярки, да кажем оранжеви, жълти, за да стимулират тяхното внимание. Най-важното за детето, когато тръгне на училище, то да бъде уверено в своите способности. Понякога твърде много говорим на децата за бъдещите им отговорности в училище, а всъщност ние трябва да говорим не само за отговорности, а за новите възможности, за новите забавления и за увереността, която детето тепърва ще придобие в училище. И не на последно място, факт е, че то ще се запознае с много нови приятели, ще постъпи в една нова среда, която сама по себе си е предизвикателство за неговото развитие.